Днес отбелязваме Деня на народните будители. На този празник отдаваме почет към просветителите, книжовниците и революционерите, изградили и съхранили духовните ценности и националното самосъзнание на българите. ДПС ще започне разговори с БСП за внасяне на вот на недоверие към правителството. Това заяви лидерът на ДПС Мустафа Карадая. Според него темата за корупцията е една от важните за страната и това се вижда от всички международни доклади. Стотици учени от БАН излязоха на протест с искане за по-достойно заплащане. Учените настояват за допълнително заделяне от бюджета за 2018 година на 75 милиона лева за осигуряване на средна работна заплата на работещите в науката, равна на средната за страната. Шофьор на пикап уби 8 души и рани 11 вчера в Нью-Йорк, карайки с висока скорост по Вело алея. Нападателят беше прострелян в корема от полицията и задържан, след като шофьорът е излязъл от превозното средство и е започнал да стреля по минувачите. Тези и още новини може да четете в сайта на Информ.